Кажи ми, кое е последното нещо, което си спомниш? Трябва да се пробваш, пиша, да не го мислиш повече! Ma per Dio! Sta venendo mia moglie! Аре сте глупости, хвърнете тази трева. Това е, що е толкова сдухана, ти не си? Не знам, не помня последните 15 години. Да не си изпушил мозъка, бе. Възможно е. Не помня.